градски транспорт е, че той проблема не е един, а е фрагментиран на малки проблеми. Тоест, можем да го разделим на проблеми с отделните превозвачи. Следиме вече разписанието на автобусите и за пример мога да дам, ако дадена фирма не си изпълни от 10 на 9 автобуса по дадена линия, то закъснението ще е с няколко минути. Но ако тя примерно има намаляване на 50% от автобусите по линията, то тогава започват с половин час закъсненията. И от вас чувам за отделни линии, където имаме напрежение. Така че разговор с всеки един по-отделно вече имаме начало на разговорите. Някои от тях си спазват договорите, други не си изпълняват разписанието на необходимия процент. Така че детайл по детайл там ще влезем дълбоко, за да решаваме проблема и да имаме този необходим контрол и, разбира се, качество на изпълнението. Тези, които не изпълняват, какво ще ги правите? На практика Пловдив няма градски транспорт. И може ли нещо да направите, при ще са консорциум? Нека да минат разговорите и тогава ще ви дам пълна информация за какво ние сме предприели, какво те са поели като ангажимент. Разбира се, очаква в най-скоро време да влезне електронната система до година, за да можем да имаме и ние ясно вижда за това какви приходи отиват за покупката на билети, защото аз мисля, че те се оправдават с липсата на шофьори, липсата на хора, които могат да вземат тази професия, с нищо заплащане. Но ние знаем, свидетели сме на това, че много пъти има препродажба на билети. Така че контрола с навлизането на електронната система ще е по-завишен и мисля, че тогава ще имаме ясната стъпка за подобряване на градския транспорт. До тогава ние ще имаме разговор с тях, съответно от нас някакви санкции, от тях очаквам по-добри предложения. Почнаха ли да монтирате електронната техника? До тук имаме само няколко примерни терминала. Когато имаме вече такива, ще ви поканим да бъдете част от това представяне. Господин Димитров, как ще работите с Общинския съвет? Днес в зала по време на второто заседание стана ясно, че продължаваме промяната на Демократична България на позиция и ще следят всяка крачка, както те се изразяват на това управление. Аз се надявам наистина да имаме много пресечни точки с продължаване на промяната и Демократична България относно управлението на града. Че започна отзад напред с тяхното изказване за децентрализация и даване на повече правомощия на районните кметове. Още вчера или онзи ден при пресконференцията ние обяснихме много ясно, че ще делегираме на тях права, но и отговорности. Виждате с общинска охрана, която ще имаме по районните кметства, с общинска полиция, която ще бъде зад тях пред техните изпълнения на техния дълг. Ние започваме в тази посока да работим. Още повече, че аз имам добри първоначални отношения с двата района, Северен и Западен, където те имат представители. В неделя се чух с Тони Стойчева, бяхме на терен във вторник, мисля, и двамата се чувахме в празничните дни относно конкретни проблеми и мисля, че комуникацията там е на ниво. Надявам се наистина всяко добро предложение от страна на кмета на град Пловдив да бъде подкрепено и съответно, ако ние имаме някъде грешките, да бъде една конструктивна опозиция. Ще искат повече пари. Да, финансово как ще се случи тази децентрализация? Тук това, което го виждам като план за развитието на град. Вижте, един районен кмет трябва да има програма за всяка година. Аз също съм бил районен кмет и когато аз съм обещавал нещо или съм имал намерението да го изградя, поправя, ремонтирам, надградя, винаги съм се съобразявал след това с решението на кмета на града и с решението на Общинския съвет. Тук ние трябва да имаме ясни приходи в районите и съответно да имат възможност на база на тези приходи да имат и своите съответно прогнозни програми за следващата година. Ще разчитаме изцяло на увеличаване на броя на запазването на паркоместата. Има и други идеи, които ще ги коментирам с районите. До тук имаме добър диалог и мисля, че ще стане един прекрасен екип.
Добре, благодаря колеги, че ще